Драги колеги учители, вдъхновете вашите ученици. Елате на Съфтониада. Съфтониада е състезание по програмиране за малки и големи. Под 16 години и над 16 години в две категории. Категорията алгоритми включва решаване на състезателни задачи, стил Олимпиада по информатика, където имаме 10 задачи за 5 часа. Може да участва всеки, който може да програмира. А в категорията софтуерни проекти, ученици и екипи самостоятелно или в екип, заедно и с вашата учителска помощ и наставления, разработват в къщи или в училище проекти, софтуерни, мобилни приложения, десктоп приложения, уеб разработки, каквото поискат, каквото пожелаят и ги изпращат на журито. Най-добрите се класират за финала, където се борят за готини награди. Има награди лаптопи, дронове, парични награди, така че ще бъде готино. Очакваме около 500 участници, така че елате на едно от големите и яки готини състезания за ученици и студенти от цяла България. И готината новина е, че осигуряваме безплатна нощувка за учители и техните ученици в София, за да могат да се включат ефективно в състезанията. Очакваме ви на 9 и 10 януари в София. Софтуняда!